Здравейте! В днешното видео ще ви представим основни действия и особености при работа с участници в строителния процес. Страницата дава възможност за управление на данните за различни участници, като възложител, строител, проектант, строителен надзор и други. Чрез натискане на бутонът Нов запис, ние можем да добавим желаното от нас участие на лице. Обърнете внимание, че системата прави разлика между това дали участник е юридическо или физическо лице. Към юридическите лица се включват компании, общини и друг вид организации. А физическите лица представляват участници като възложители или хора, изпълняващи дадена дейност на свободна практика. Сега ще въведем информация за няколко участника с цел демонстрация на този вид работа и данни в системата. Избираме опцията физическо лице. Тук въвеждаме неговите имена. След което избираме от лявата страна участието в строителния процес, в случая това ще бъде за нас възложител. След което може да въведем контакти. В случая ще въведем адрес за контакти, като избираме съответното населено място. И въвеждаме съответния адрес. Чрез натискане на бутонът Запази, ние запазваме съответните данни. Сега ще въведем друг участник, отново натискайки бутонът Нов запис, избирайки съответното физическо лице, което искаме да въведем, и въвеждаме неговите данни. Отбелязваме участието в строителния процес, в случая това ще бъде проектант. Може да добавим информация за квалификация, в случая да добавим номера. Както и да посочим длъжност. Сега ще въведем друг участник, който обаче ще бъде юридическо лице. Избираме юридическо лице и тук може да въведем информацията за съответната фирма. Обърнете внимание, че тук може да посочим данни за представляващ управляващото лице на фирмата. Тук не се въвеждат данни за служителите, а само представляващите фирмата. Може да ги добавим, като натиснем бутона Добави нов ред. Отново следва да изберем участието в строителния процес, в случая това ще бъде строител. Можем също така да добавим и служителите към фирмата строител, като изберем табът служители. Чрез натискане на бутона Добави нов ред ни се отваря полето, в което може да въведем имената и длъжностите на служителите. Накрая натискаме бутонът Запази. Сега ще въведем отново фирма. Този път обаче няма да въвеждаме ръчно данните за тази фирма, а ще използваме функционалността зареждане на данни от търговския регистър. Това става посредством изписването на ЕИК на съответната фирма, в случая номер 204-989-581, и натиснем бутонът Зареди данни от търговския регистър. По този начин автоматично системата синхронизира и
изтегля информацията от търговския регистър и я нанася автоматично със съответното наименование, представляващ управляващото лице на фирмата. Сега няма как автоматично да бъдат нанесени служителите, затова ние ръчно може да въведем желани от нас служители към съответната фирма. Това, което изпуснахме да отбележим, което е от изключително важно значение, е участието в строителния процес. Показах този начин на въвеждане на данни, за да видите, че могат данни да се въвеждат независимо от реда, в който са посочени в ляво. В случая това ще бъде строителен надзор. Така въведената от нас информация, обща, участие в строителен процес, служители, сме я нанесли и натискаме бутона Запази, за да бъдат нанесени. По-подробна информация за всеки един служител към различните фирми може да бъде въведена на страницата физически лица и служители. Избирайки даден служител, ние може да въведем по-подробна информация относно общата информация, контакти, квалификация или допълнително информация за длъжността. Сега ще покажем употребата на вече въведената информация за участниците в конкретен протокол. След като ни е отворен образеца на протокола, в дясно, където са празните полета за попълване, може да ги изберем ръчно. В случая, физическото лице възложител, което ние вече въведохме през управление на обектите, може да го изберем от падащото меню физическо лице. След като го изберем, натискаме бутонът Запази. По същият начин, относно консултант строителен надзор, избираме празното поле. В случая бяхме избрали да въведем юридическо лице, въвеждаме съответните данни, избирайки ги, автоматично ни се нанасят данните, които ние сме въвели относно фирмата строителен надзор и натискаме бутонът Запази. Срещу строител повтаряме процеса, натискаме празното поле, избираме фирмата строител, която сме вече въвели, автоматично ни се нанасят данните за управител и натискаме бутонът Запази. При по-подробното попълване на протокола, в случая за строителя, след като изберем данни за строителя, можем конкретно да изберем физическо лице служител, което да отговаря за дадена длъжност. В случая инженер Елена Николова Иванова е технически ръководител и ние по този начин може да я изберем. За консултанта строителен надзор по същият начин. Натискаме празното поле, избрано е юридическото лице строителен надзор, но тук вече може да изберем конкретното лице служител, което отговаря по част конструктивна. Натискаме бутонът Запази. За проектанта по част конструктивна отново натискаме празното поле. Избираме физическото лице, което е определено за тази част и натискаме бутонът Запази. Така, по този начин, въведената информация от нас чрез управление на данни към обекта, участници в строителния процес, ние може да попълваме данните в съответен протокол. Нека сега да се върнем към управление на участници към строителния процес. За по-голяма яснота относно работата с този вид данни ще въведем често срещани примери от практиката. Те са само единствено с цел демонстрация. Сега ще въведем юридическо лице, отново използвайки функционалността зареждане на данни от търговския регистър. В
В случая това е столична община с автоматично нанесените данни за длъжността кмет. Избираме участието в строителния процес, това да бъде възложител и натискаме бутона Запази, за да бъде отразено. Сега ще въведем проектант, който отново е юридическо лице, чрез въвеждане на неговото ЕИК. Отбелязваме неговото участие като проектант и тук сега отново ще въведем служители. Добавяме ги, като изписваме първо имената. В момента въведохме едно лице служител, като ако искаме да добавим следващо, натискаме просто бутонът Нов ред. И сега накрая ще въведем едно физическо лице, строител. Така, виждате по какъв начин може да добавяме участници в строителния процес, като те са съответно сегментирани според вида на тяхната длъжност и участие в строителния процес. За повече информация относно други такива функционалности, може да видите в другите ни видеа.